Здравейте! Днес ще ви покажем амортисьори Bilstein DampTronic Sky от Mercedes GLE C292 купе. Това е предния, това са двата задни. Общо четирите амортисьора ще правим. По познатия алгоритъм на клипчетата просто ще го разглобим, ще го тестваме, ще ви покажем какво има вътре и какви са проблемите. Бърз тест. Преди ремонта. Обичаем, за да се види каква е графиката. Този вид амортисьор е еднотръбен, монотюб. Те дори да не са протекли, почти винаги проблема имаме, когато смесат гъста с маслото. Газовата камера е тук долу. Влезе в маслото, го прави на кока-кола и става страшно. Графиката е ужасна, както може да се види, напълно несиметрична. И просто си е за ремонт. За да не заскучавам и да не става дълго клипчето, ви пускам задния на ръчен тест. Разбира се, и тук графиката е много зле. Пускам по-бавна скорост. Или по-бърза скорост. Та просто на всяко натваряне се показва един и същи резистанс, което е много зле. А при нужда, ако желаете, ще ви обясня и защо така графика е толкова зле, но ще стане много дълго клипчето. Отваряме ги, сменяваме частите и ще видим какво иде реч вътре. Да ви покажем и отворена амортисьора. Това е адаптивен амортисьор на Bilstein система DampTronic Sky. Изключително модерен монотюб амортисьор. Това тук е DampTronic Sky системата или така наречена система за промяна на твърдостта. Извадили сме единия соленоид. Той се вади, също и електрическия клапан. Всичко тук се разглобява и се профилактира. Друго, едно от така нещата, които правим, голям проблем при тези амортисьори е смесването на газ и масло. В долната част на амортисьора има газова камера с азот и така наречен сепаратор, който дели маслото от гъста, ето тази шайбичка. Тя уплътнява посредством NBR гума, маслоустойчива гума, гумен от пръстен, който за съжаление с времето става твърд и започва да се чупи, особено в студовете. NBR-а не е толкова така, температура устойчив, даже колегата ще ви покаже как оригиналния, като го дръпнем, как се чупи на парчета като пластмаса. Този тип гума не е окей. Умишлено се слага да след някоя друга година да се прецака и амортисьора да почне да тропа. Защо тропа? Защото гъста влиза в маслото, прави го във формата на пяна, като кока-кола и вече не работи както трябва, защото съпротивлението на маслото не е консистентно. За разлика от оригиналното, ние слагаме както на по-специалните версии на Bilstein, именно на бронирани коли също често го слагат, силиконов опръстен, който е изключително температура устойчив, много по-слабо се трие, въобще като за сепаратор е 10 пъти по-добре да бъде с силиконов оринг. Друго важно нещо е така нареченият водач. Ето това е водача, който е оригиналният на амортисьора. Оригиналният водач съдържа в себе си втулка и масления семеринг. Оригиналният водач е алуминиев. Алуминиев и така нареченият сух тип маслен семеринг. Какво означава това нещо? Първо, водач се разбива лесно, защото е алуминиев и слаб. Той е проектиран сравнително бързо, след сравнително кратък живот, да се разбие. Другото, което е, износва се масленият семеринг, защото е сух тип, т.е. не се самосмазва. Какво правим ние? Ние слагаме друг тип водач, който е подобрен, не е алуминиев, пак казвам не е алуминиев, а е от специална сплав, и е разглобяеме, т.е. след време, ако не дай си Боже, някой път протече този амортисьор, амортисьора може да бъде
разглобен и да се смени само масленият семеринг, което е изключително голямо предимство. Масленият семеринг е wet type или wet тип или мокър тип. За какво говорим? Става въпрос за самосмазващ се двоен маслен семеринг, който използва част от маслото в амортисьора, за да се самосмазва и да има по-нисък коефициент на триене, по-дълъг живот и съответно собственика му да се радва на по-дълговечен амортисьор. Това общо взето, сега като го съберем, ще сменим, разбира се, маслото, ще го газифицираме, ще сменим частите, които са нужни и ще го сложим на стенда, за да покажем как трябва да работи. Динамометричен тест след ремонта, след като сме сменили и обслужили всичките възли и части, които ви показахме. Финално, разбира се, ще бъде боядисан, защото все пак е на доста години. Амортисьор е доста твърд, защото е от AMG. Не знам дали знаете, но заводско амортисьорите на AMG версиите винаги са доста твърди. С доста сериозен резистанс. Пускаме и ръчен тест, за да ви покажем как амортисьора работи и как му функционира системата за промяна на твърдостта. Ето сега виждаме колко е баунт и ребаунт. Пускаме вече, всичко работи абсолютно както си трябва. Сега може леко да почнем да го втвърдяваме. Още малко. И още малко, да стане много твърд. Омекотяваме го. И така. Предстои да го съберем с въздушната възглавница и е готов за употреба. След като сме оправили амортисьора, както ви показахме, напълно ревизиран. Идва ред да оправим възглавницата. Старата възглавница сме я разрязали, махнали сме гумата. И новият гумен ръкав на Dunlop ще бъде пресован на нашата преса към металните части, металните чашки на възглавницата. Това е горната. Винаги съветваме да бъде сменяван и тампонът вътре, защото той се разбива заради зле действащият амортисьор. Нали, показахме ви, че амортисьорът тропа, той когато не върши работа, предава цялото натоварване на тампона, тампона се разбива и при ремонта, освен амортисьор, трябва да се направи възглавница с тампон и с всичко както си трябва. Гумата е пресована както трябва. Пресата мери силата на пристискане. Абсолютно перфектно пресована възглавница. Долната метална част се пресова по същия начин, за да получим въздушната възглавница. Се получи другата, вече стисната. Ето и тази. И сега накрая трябва да пресоваме върху тях
алуминиевите кавари. Пресуваме последно и алуминиевият кожух, алуминиевият кавар. Главницата е готова за събиране към амортисьора. Накрая се получава ето това. Цялото окачване за този Мерцедес вече е готово да бъде сложено на колата. Събрали сме предните амортисьори с възглавниците. Маркирани, брандирани. Също сме направили и задните възглавници с много мека OEM Dunlop гума. И това е общо взето целият процес на ремонт, който се случва при всеки такъв амортисьор и възглавници, докарани при нас за ремонт.